Здравейте, скъпи приятели! Намирам се на остров Тасос, на плажа. Не съм имал планове да правя видео, но взех шторхел и очила и за първи път се пуснах да се гбуркам. Много е готино. И сега си взех камерката от колата и се пускам в морето. Не знам доколко хваща камерата, но там в далечината се вижда Света гора. Правя сега един маршрут на едно много яко место. Минавам по край скалите и после излизам на една дупка, където има едно малко басейнче. Трудно е да го обясня, ще видите. Somebody new, it's like deja vu. I'm only spoke for months. What did you ever mean? How can they say that this is Get in your car and you leave to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Здравейте отново, скъпи приятели! Днес с Агата се намираме на така наречената местност Гиола, или сълзата на Афродита, ако не се бъркам, което е една прекрасна дупка, естествено образуван басейн, скалите точно до морето. Влизаме! Здрасти, бе. Рипим от високо. Айде, брате. Може? Айде, брой. Айде, на 3-4 са. Айде. 3, 2, 1.